И здравейте, дами и господа, аз съм Нимус TV и ние ще покажа един CSGO сайт, от който, ето го сайта, ето ме, логнал съм се, всичко. И този сайт се нарича csgotab.com. Да, от него може да си взимате безплатни скинове. Отивате на CSGO Skins и може да скупите най-различни, може да си вземете най-различни безплатни скинове, само трябва да съберете определен брой тапс. Как да стане това? Това ще стане, отивате на Referrals и ето тук ви дава вашия реферален линк, от който като го дадете на някой ваш приятел или на някакъв клип в YouTube в описанието, хората като цъкнат този линк и ще ви дадат по един тапс. Да, ето този линк ще го оставя в описанието и който иска може да дава по един тап. И за това не си този клип. Да, сега ще покажа за кое оръжие снимам клип, за ето това AWP, който е 10 тапс. Да, и като влезете в този линк, който ще оставя, ще ми давате по един тапс. И като събера 10 тапс, цъкаме това Order Now и CSGO и скинът ни влиза в CSGO. Добре, да ни стата, малко ще спрем клипа. Така да ни взел, отново сме тук. И има най-различни, като например ножки, ето този Bayonet Fate Factory 7607 таба, Карамбит, Swagger, както ще там, минималиер 6875 таба, Huntsman Knife Knight, Piltis 2266 тапса, както и тази M4A4 Fate Zebra, Piltis Statrak, може да си я вземете за 44 таба и ето този, това 547 милион с минималния за 17 таба. Да, тук има AWP Warlord, Piltis, AWP Azimov, Battle Scary 629 таба. Да, не различни работи. И така да ми да, това беше всичко от мен. Аз съм Нимус TV и до скоро.